Кикрилис, Томислав Минков, Калил Милър и Кръстомир Михов на терена в бяло. Кикрилис за дълги две. Бележи Йоанис Кикрилис. Отново Локомотив напред. Много важен кош на Кикрилис. Първи точки за него. И така... Бъчков срещу Калил Милър. Тук не беше оберителен, а видяхте Грант Сигълтън как превзе разстояние и буквално сервира топката на Йоанис Кикрилис. Нямаше. Просто така бързо ускори Сигълтън, че... Даже беше на път да изпревари Йоанис Кикрилис, който тичаше без топка. Аз изненадах, че му е даде в интерес на истината, защото точно пред нас стана тази ситуация. Майк Едвардс има нужда да седне на пейката. Категорично пак бързи действия, пак Кикрилис е най-отпред. Перфектен пас на Грант Сигълтън. Рамзи на върха. Няколко пъти на пикен поп Шоу Андерсън, който намира Кикрилис за пети път от тройката и този път няма да сгреши. Важна стрелба, както за резултата, както за актива на Локомотив Пловдив, така и чисто психически за Йоанис Кикрилис. Калил Милър на пейката. Кикрилис се дига за 3 точки и успява да реализира. Подаде към Шоу Андерсън, Тотко няма за Кикрилис. Вкара 2 тройки, третата е тази за Йоанис Кикрилис през второто полувреме. Кендеров и той, неговата добавка бе успешна, но тук още по-чиста позиция от Михов бе пропусната. Кикрилис бележи за 3, но пак бе сам, пак бе дълго сам Кикрилис. А той тръгнали му стрелата, той никак не е лош стрелец. На тройката, но пропуска. Кикрилис също е сам. Той ми се струва, че няма да сбърка при тази своя стрела. 7-0 серия за състава на домакините и първи тайм-аут за Любомир Киров от началото на... Първи изобщо в матча, ако не се лъжа, за който иде от двамата наставници. Втората ръка е това за Кикрилис. Тръгна бързата атака на Локомотив, това за което говори Асен преди началото на двубоя, но сега да чуем. Карамфилов за Янев стреля, той за 3, пропуска, там лошо падна Кикрилис и може би играта трябва да бъде спряна. Доста неприятно се приземи Йоанис Кикрилис, ще имаме възможност да погледнем и на повторение цялата ситуация. Не знам, за мен тук можеше да бъде и отсъден и фаул, но така или иначе да видим първо какво е състоянието на Йоанис Кикрилис, защото се държи за кръста, струва ми се, което е неприятно.